Те да учеш змери, за да я пробиш някакъв це. И на часи ходители видимо да можем по тим кандидатам пренести слабе новице, абак змери их можем па зачинить щепцом добре воле и позитивнега односа. Тако да, Алойзия, мен е зло жал. Очитно не бо шанкал най-больша пелка, сипа лако за то най-больши сок. А? Хай правиш на то. Шоу, я съм ваш водител, велики пижама. Весте катери суперюнак най-рая ходи в шпар? Бетмен, като ведно доби Джокаря. Ампак, тократ първич у Словени, купци изберете катерему изделку желите сдижати цено. Гласуйте за своя звезда. Бобуите, ще ведно бъде смешен като ти. Шкай, ти бом ес поведал неки обвиду. Хочеш би добър водител, може би за хеце. Вид се па тако бои за своя ласи, да учасик же кър мал превеч. Садач мой Петър реку, а грева ми два мал норце брит, и се вид тако устрашил, да се за три уре запару у своя гардероба. Добро дошли у S-Factor шоу, токад първич у Словении купци сами избирате катеремо изделку желите сдижати цену. S-Factor шоу, кир имате ви главно беседо. Добро дошли назад у X-Factor шоу. Стоп! Стоп! Кай? Кай? А ниш се видим? Кай? Я кай? Како ме пижама у шпарамо гласо брекуе? Побежал ме паш цар, повей как са ствари нарене, разумеш ка... А, като се замериш, след му замериш! Не, лей, порот се здим, в реду. Па ти бом ес, настопо на пороки, а бро. А кам миш баш пред скопи на пижами, ока. Добре, какорколи, а смо... Се баш умирил лако, бо, бо шло. Ма се забавай с тебе, но, бод, боди. Нехи нас, нормально, на телевизии сме.